Здравейте и добре дошли в Историята разговаря. Предаването, в което времето не е преграда, а миналото и настоящето сядат на една и съща маса. Тук великите умове не са портрети в учебниците, а живи събеседници с мисли, съмнения и въпроси. Днес срещам човек, чието идеи променят света завинаги. Човек, който ни е научил как се движат телата, защо падат предметите и как небето и земята са свързани от едни и същи закони. Гост в студиото е сър Исак Нютон. Добре дошли, господин Нютон. Благодаря. Добре заварил. Признавам, че присъствието ми тук е необичайно. Светлината, гласовете, устройствата. Всичко това ми изглежда като алхимия от бъдещето. Ако някой в моята епоха ми беше казал, че ще разговарям с хора от векове напред, със сигурност щях да го сметна за луд. Но ето ме тук. И това само по себе си е любопитен експеримент. Любопитството е дума, която често се свързва с вас. И именно от него започва една от най-известните истории в науката. Историята за ябълката. Разказвана е безброй пъти, почти като приказка. Един учен, една ябълка, едно внезапно гениално откритие. Истина ли е това или е мит, който времето е украсило? Истината, както обикновено, е по-проста и по-сложна едновременно. Да, наблюдавах ябълка да пада. Но не падането й беше откритието. Ябълки са падали и преди мен, и преди това никой не е открил закон за гравитацията. Това, което беше различно, беше въпросът, който си зададох. Не как пада, а защо пада. Каква е причината тя винаги да се стреми надолу към Земята? И този въпрос ви отвежда много по-далеч от градината, нали така? Да, много по-далеч. Ако Земята привлича ябълката, защо да не привлича и Луната? А ако я привлича, защо Луната не пада върху Земята, както ябълката? Тези въпроси не ми дадоха покой. Те ме накараха да сравнявам, да изчислявам, да търся връзка между движението на небесните тела и обикновените предмети около нас. Тогава започнах да подозирам, че няма два различни свята, небесен и земен. Има един свят, подчинен на едни и същи правила. Тоест, ябълката не е ключът, а началото на едно дълго търсене. Точно така, любопитството и търпението бяха истинските ми инструменти. Работих години наред в изолация, често в съмнение. Понякога грешах, понякога се връщах назад. Но постепенно се очерта един общ принцип. Осъзнах, че силата, която кара ябълката да пада, е същата сила, която управлява движението на планетите. Това беше момент на дълбока яснота. Сякаш Вселената за миг се подреди в ума. И така се ражда законът за всеобщото привличане. Да, идеята, че всяко тяло във Вселената привлича всяко друго. Без значение от размера, без значение от разстоянието. Една формула, но с огромни последици. Тя обяснява падането на ябълката, движението на Луната, танца на планетите около Слънцето. Заедно с това формулирах и законите на движението. Опит да дам на природата език, който може да бъде разбран и проверен. Но вие не спрехте само до там. Не, светлината също ме вълнуваше. С призми показвах, че бялата светлина не е чиста, а съставена от цветове. Работех върху математика, върху методи, които днес наричате анализ. И въпреки всичко това, често чувствах, че знам твърде малко. Това звучи изненадващо от човек, който наричаме гений. Геният, ако съществува, не е в отговорите, а в осъзнаването на мащаба на незнанието. Аз често казвах, че съм като дете, което си играе на брега на морето. И намира от време на време един по-гладък камък или една по-красива ръковина, но океанът на истината остава пред мен. Необятен и неизследван. Ако живеехте днес, господин Нютон, какъв би бил живота ви? Днес бих гледал още по-надалеч, към дълбините на космоса или към най-малките частици на материята. Бих изследвал силите, които действат там, където човешкото око не достига.
Вероятно бих работил в ЦЕРН, сред хора, които търсят основните закони на съществуването, или бих участвал в мисии отвъд пределите на Слънчевата система, но независимо от времето и средствата, един въпрос винаги би ме водил напред. Защо? Защо Вселената е такава, каквато е? Думи, които продължават да вдъхновяват векове по-късно. Благодаря ви, господин Нютон, че ни напомнихте, че знанието започва с един въпрос. А ние продължаваме нататък, защото историята винаги има какво да каже.